И още един тежък инцидент тази вечер. Мъж и жена загинаха при пожар в апартамент на столичната улица Раковски. Огънят е потушен веднага, но все още не е ясна самоличността на загиналите. От полицията не уточняват дали са били наематели или собственици на жилището. Продължава се огледа на мястото и изясняването на причините за пожара.